Здравейте, приятели! Аз съм Тери! В днешното видео ще направим видеоклип за тази игра. Тъй като за първи път ще играя, току-що си теглих, нямах толкова интересни игри. И сега реших да си изтекла тази игра, защото искам да я пробвам, да видя дали е интересна. Извинете, много е увеличено. Да видя дали е интересна, дали е яка. Нещо такова да проверя. Ако е яка, това ще е супер. Защото ще правя видеоклипове за нея. И ще започна първа част, втора част, трета част, четвърта, пета, шеста и всякакви подобни. Добре. Мисля вече да почна да снимам и такива клипове. Няма да са само нормалните да снимам лицето, защото така си теглих сутринта това приложение с как беше Модзи, не помня, не му започваше. Та, който иска да си тегли това приложение, може да пише от коментарите как се казва и аз ще му кажа, защото забравих. Не ми се влиза сега да проверя как се казваше точно. Чакам. Малко интересно. Кой? Искам това. Това. Тук. О, the fuck. Хайде да започваме. Само да не ми излезе отново реклама. Какво да натисна? Моля ви някой да ми каже какво се прави на тази игра. Окей. Ще го спра на пауза за малко. Хайде да започваме. Сега чакаме да започне. Отново ще го спра на пауза. Хайде да тръгваме. Извинете ме, но телефонът ми е малко бавен и може да не ви хареса видеото. Не съм я играла никога тази игра. Добре. Ми е малко много странно. Я да стрелнем. Уоу! Яко! Я. Тук води до някъде. Нека да пробваме. Скок. Искам. Скок. Не може. Добре, няма значение. Нека продължаваме натам, където може да ни доведе до нещо интересно. Не ми е много интересно, честно да кажа. Май. Няма да се получи нищо между тази игра. Но пък... Нека видим. Може пък да се окаже интересно. Добре, сега и аз честно дума не знам какво търся тук. Аз имам и Counter-Strike, но не знам как да си изтегла на телефонът ми, тъй като мисля, че не може на телефонът ми. Може да може, но не искам да знам просто. В коментарите може да някой да ми каже как да си го изтегла на телефона, защото аз на компютъра имам, но пък не знам как да си изтегла приложението, в което в момента снимам с него. Зомбита ли ще? Не знам. Когато гледах по картинката... Скок. Ми приличаше леко, че ми се привичаше зомби. Тъй като пак отново ще е яко, защото аз по принцип обичам да играя такива игри с зомбита, да ги цела и такива неща. То сега ще видим. Всичко е възможно. Чакаме надеждата да дойде при нас. Но, хайде да си поговорим как мина денят ми. Добре ли минал?
При мен, честно дума, добре мина, защото мина ми добре денят, защото просто беше събота. Не, всъщност не ми мина добре денят. Първото, защото си разгледах канала и видях за това момиче, което ми беше писало. И после, че... И също, че не съм на училище, защото моето училище е много весело в него. Съм си на детска градина. Уча си немски най-спокойно. Нали, аз вече си уча, съм си научила почти немския. Знам много немски. Не, че нещо с кефа да е. Но... паднах отново. Пак ли трябва да се кача? Паднах ли или нещо идва? Трахме тук в тази страшна гора. Шегувам се. Ще опитам да се върна отново. Не се надявам. Май няма да дойде на надеждата. Но аз май ще влизам, нали, сега съм в обучителен клас, но май мисля, че в края на годината, нали, там, след като мине вакансията ми, ще си ме преместят в нормален клас, тъй като разбрах, че уча бързо немски и съм научила доста думи. Вие знаете от колко съм била в Германия. От кога почнах училище. Приятели, трябва да свършим видеото. Затова, чао, до скоро. И това беше видеото от мен. Но пък можем да продължим, докато стане на 1%. Или пък до по-маничко. Чао, приятели. Това беше видеото от мен. Дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ви. Обичам ви. Чао! Хайде, спиели се.